Оста хора, аз съм Дадо и днес играем в DDS Night. Днес ще направим една томболка. Нека да кажа. Така. Да отворим чата. Идем. Така, ето. Първи победител и втори победител. Първия победител печелим 9 фулсета. Остава това легове тук. Общо 18 легове. Просто нямах много и така. 3 фул брадви, една хейска, 20 бариери и 4 фул меча. Та пак показвам 9 фулсета. Да. 18 лега, 3 фул брадви, една хейска, 2 фул меча и 20 бариери. Втори победител печели. Бай, хубави работи. Чакайте се с остатките, голенките. Печели 60 голенки. И 9 лега. 10 фул меча. 2 фул брадви. 1 сет. 9 хейски. 4 стрелки. 4 хейски. 9 спид. Пак показвам ето томболи. 9 фулсета, 18 лега, 3 фул брадви, на хейска, 20 бариери, 4 фул сворда, полшинки, малко хейски, малко легове, фул мечове, сет, брадви и голенки. Та, аз бях Дагдага, имате право. Само един коментар, който напишем повече от един коментар, няма да се зачете, или ако не се е абонирал, задължително трябва да се абонирате. Томболата е теглена сега на 31 абоната, на 49 абоната. 49 тегля. Днеска бях на DDS Night. Чао, пичове!